Здрасти, брат! Пичове, карантината, която изстрадахме, вече отприщва нови форми за класното ми творчество. Създавам една нова поредица в канала ми, заедно с Instagram страничката Исторически хумор, за да увеличим заедно производствеността и да се притечем на помощ на хората, които загниват по къщите си. Брой до 5 ще бъде поредица, в която коментирам нелепи клипове от нета, по възможност 5 на брой. Добрата стара реакция ще е наред. Не е нещо, което не е правено, не е нещо, което аз ще правя за първи път, но поне вече ще си има име, така ще бъде структурирано малко. Брат ми правя секси тениски и секси кейсове. Виж линка в описанието и съм убеден, че няма как да не те изкефят. Това е начинът да подкрепиш моя труд. Както и да ме последваш в социалните мрежи, за да може и аз след време да мога да рекламирам кремчета и да не работя на полето, всъщност каквато е мечтата на повечето провинциални хубавици. Нали? Нашият първи обект на присмех ще бъдат филтрите в социалните мрежи. В Instagram и Snapchat знаете муцунки, звездички, дъгички. Има хиляди начини да прикрием всъщност колко сме basic и колко сме неотличителни от другите. Западната църква също се слави с литургии, с Instagram филтри. Иновация. Ето така се изгражда истинска връзка с хората. Бонасера. Бонасера, сеньор. Това сега сериозно ли го направи? Ci ritroviamo insieme per pregare. Io in chiesa. Към фитнеса ли отиваш? Кажи честно, къде ти е азотния бустер? Vogliamo pregare con la Via Crucis. Тъй леко ми биеше на Дзукеро. Така и така, сега всичко е онлайн. Мисля, че ние можем да надзърнем във вашия живот с филтри, за да стане едно истинско реалити. Да видим как свещеника готви, как сглобява къщичка за птички, как ходи под ръка с малолетни. Не бие, брато. Първо ми прилича на сценичен работник самотник от театъра в Перник. После преминава през доставчик на дилдота, за да завърши в образа на Албус Дъмбълдор. Сигурен съм, че продължаваш да търсиш подходящото превъплъщение за инстаграмските миряни, отче. Значи Power Ranger се запазен за другата дясна ръка на Господ, ти трябва да си харесаш някой друг. Прояви малко изобретателност, моля те. Cortesemente, buongiorno. Questo signore che mi sta disegna. Добре ти стои, не отричам. Отче, тук ти направо ми демонстрира как изглежда българския генерал Мутафчийски на сутрешна тренировка вкъщи. Няма да остана за песнопението, да не сложиш и филтър на самия Исус, просто няма да издържа. И ако за този конкретен човек приемем, че да му сложиш какъвто и да е филтър е леко казано странно, то за обикновените хора им лежат перфектно повечето филтри. Е, не и динозаври, докато ядеш. You look like a monkey in... You smell like one too. Okay, blow it out, dog. Oh my god! Мале, кой духа свещи така? Това по принцип го правят мъжете в женски гърди, не в динозавърски задници. Те е много неприлично, на какво учи само децата, а? На трето място слагаме една от атракциите на Universal Studios в Флорида, където особено един филтър, ама страшно му тича. Пак крадат от нас, бе. Виж ги, молят си, бе. Виж ги, бе. Тази статуя пунктира безупречно лицевите очертания на Володя Стоянов. 5 лева му давам да ми пее и да му пада дъга от сората. Ето това ми е трябвало винаги в живота. Четвърто място отива за маняка, който заслужава покана за клип с 12 на поп. Добре е навързал ритъма, добре му стои филтъра, усещам поне 10 мача в Tinder, баце. Аз направих веднага един български еквивалент, за да не останем назад от световното джендърство. Ние сме мъже и трябва да го докажем с най-хетеро филтрите в Instagram.
На пето място отдаваме почет и на трудовите злополуки в Инстаграм, когато просто искаш да успееш прекалено много. Мен не ми е жал, дори си правя звук от нещастието му. Маняци, класацията беше създадена с любезното съдействие на Instagram страничката History Humor. Последвайте я, за да станете част от най-добрите, повтарям, най-добрите исторически и политически мемета. Ако новата поредица Брой до 5 ви е допаднала, цъкнете един сабскрайб, за да продължа да се трудя за вашия кеф. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.